Обикновено спя с ролки, защото съм от тези хора, които уж пазят косата си. Да, същия, които после пържат като картофи. Днес обаче трябва да излизам и нямам време за безопасни решения. Затова директно вземам тежката артилерия, термозащита на тресаме с кератин. След дълги научни изследвания, известни още като пробвах всичко, стигнах до извода, че това е един от малкото продукти, които държат кадриците ми живи повече от един ден. Шок, нали? Изсушавам косата и тук идва звездата, титаниевата маша. Звучи като нещо, което прави космически кораби, но не е така. Загрява бързо, по-бързо от бензинов двигател, разпределя топлината равномерно и не ми пържи косата като стара скара на къмпинг. Плъзга се толкова гладко, че чак се съмнявам дали изобщо работи. Направо не усещам. Разпределям косата на два сектора, защото организацията е важна, поне в началото. И понеже не съм се родила с ген за обем, косата ми пада по-бързо от мотивацията ми да отида на работа в понеделник сутрин. Решението е вафли, да, с преста, която е на 15 години и вероятно е виждала повече от мен. Прави обем, който не може да бъде игнориран, дори и да искаш. Кичур по кичур, абсолютно без да спазвам правилото да са еднакви. Защо да е лесно, като може да е хаотично? Навивам, фиксирам с фибички и оставям да на търпение или поне се преструвам, че имам такова. След това изглаждащото олио на Алфа Парф, малко блясък, малко контрол, малко да изглеждаш сякаш знаеш какво правиш. И фиксиращия штрих спреят лак на Lidl, който се оказа по-добър от половината скъпи продукти, които съм купувала с надеждата, че няма да ме разочароват. И накрая малко цвят на устните, защото ако косата е драма, поне лицето да е наред. Няма да оставим нещата на половина. Молив 223, най-известният молив в TikTok, буквално по-разпознаваем от някои инфлуенсъри и честно казано по-надежден. Очертавам леко, приливам, правя си, че знам какво правя. След това сатеното червило Pure Matte, което по някаква причина е едновременно сатинено, но изглежда добре, така че няма да задаваме излишни въпроси. И завършвам с олиото с аромат на шоколад цвят 6. За блясък, за настроение и малко мога да изям това, но няма да го правя. Това е лип комбото на Василики, да, звучи като рецепта и честно резултатът също е толкова добър. Всичко взех от Golden Shop, защото явно това е място, където се крият нещата, които никъде другаде ги няма. Или поне аз така се убеждавам всеки път, когато пазарувам.